Ще ви покажа как завършвам ето тази ръкавичка, която е изплетена с много сладки ушички. И с това ги нарекох ръкавички зайче. Ето как ще свършим втората ръкавичка. Сега ще ви покажа колко е лесно. След като съм изплела редовете с свивка и стигам до тук, режа конеца. Ето я ножицата. Оставям си някъде 10 см. Ето го. Взимам една игла за гоблен. Я да видим, тази ли е? Не, ето тази. Да, тя е стъп връх. Така, вдявам конеца. Хоп. И го промушвам в бримките, така че все едно ги плета. Ето така. Аз съм стигнала до тази бримка. Ето до тази, в дясно. И с иглата взимам, просто ги прехлузвам на иглата. Ето така. Да, следващата игла. Тук имам 3 бримки. Ето как ги хващам. Следващата игла, с която съм плела, пак са 3 бримки. И първата и последната. Хоп. Ето така, при което хубаво стягам. И ето какво се получи. Хоп. Затворихме отвора.